Здравейте, днес ще продължим с тази игра. Днес ли ти няма да пишеш? Ема не ще кажеш? Така и това... Ние видно забрахме да купим. Верно го забрахме. Няма всичко. Един е готов вече. Не, ще ви бутилки, а тя го изпима. Червено има, ама червено. Има и бутилки, ела си извери. Ето извери си тук. Една има. Има вътре още не да извери си. Така. Това е. Yes. Хайде. Даже си взех този. Кое бе? Оле! Това ще го пиеш ли биете го да си? Не. Айде. Ето. Тези готови ли са, да? Том. Ле. Равни. До сега. Добре. Ле, аз дори не мога да го гръмна. Вие гръмна го. Този готов ли е? Да. А къде е? Не. Там има едно друго. Съжалявам да е с лишните звукове, но идват гости. За определени са... нека ви кажа, аз не мисля с... Харпадлова. Така? Леле. Аз няма да пия. Не мога да се Ракетите не ми трябват. Айде. Те дори не могат и да го докоснат. Але горе. Олеле. Това съм много силен. Айде, аз ще бия. За сигурност. С него още. Айде, идва още един. Къде? Прием. Той е спешно. Командировка. Ти записваш ли сега? Да.
Добре, вече... Ама без образа, да знаеш. Защо? Така, ако искаш на начало ще го пусна с Не, образа. аз си го сложих образа. Сложи ли? Да. Поне така мисля, де. После ще видим резултат. Добре, чао. Трябва да снимам. И образа си е пуснал, да? Добре. Да, идват ми гости. Аз те работя. Леле. Ай, мъртви. Мъртви. По-скоро е по средата, но... Да, те стръгват. Което е гадно. Него нещо не бива. Този клип ще стане дълъг, но по-скоро ще го изтрия, мисля. Не, ракети не ми трябват. Този ми трябва. Дай побил, искам си го. Най-сетне. Леле. Оле, това как пожитлява. Да време, така не е ти сега. Леле, майко. Айде пържило. Така. Добре, няма как да не ги пия, поне така си мисля. Взех ми храната. Взели съм я. Леле, този вече го биха и тук. Доста такива се събират. И те са доста полезни. Те си ги ягреят на Макс, особено този. Не знам дори дали ги дават тези, защото аз не играя истински, къде сега съм стигнал до където виждате. Аз нямах този ракетите, да, тази е била готова. Леле. Много долу типовите българи. Може. Аре, гъгъл. Чупа го. Какво? Аз не го ли гръмнах? Добре. Добре, имам предимство голямо, с 50 самолета някъде. Да, някъде там. Този тук трябва да е готов, да. Ай. Това вече му смазват. Аре, този двата са мъртви. Но? Откъде се е взел? Не знам. Добре, да вземем тези. Ето, почти всички вече са готови. Ама последния. 5, 4, 3, 2, 1. Край. Добре, имам 55. То много бързо слизат. Този пък как е жив, бе. Аре, гръмнете го, бе. Гръмнете го, браво. Така... Чакай. Да... Скоро става готов. Скоро става този готов. Този е готов. Този е така.
Добре, сега отивам да го видя. Готово. Искам още един. Леле. Вода ги вече почти са 100 даже. За 100 съм летал. Леле, този как още е жив, бе. Добре, вече не мога там. Идва и този. Аре, бегай, ба. Бегай, бегай. Бам, бам, бам. Виждате, много бързо се трупат. И... Добре, вече почти не свършвам. До средата сме. С клипа, значи вече, да, вече те ни все още ги водиме обаче, но ние ги водиме с 60 и нещо някъде. Леле, добре, сега ги водиме с 60 и нещо. Не, 70 и нещо. Не, точно, сега точно 70. О, вече повече. Добре. Просто вземем всичко. Така. Този. И край. Тогава имам още един свободен. Залагам се, че този ще е пръв от всички. Той ще е втори. Или да. Не, този ще е първи, втори, трети, четвърти. Добре, не знам кой беше. Добре, този винаги ще е последен. Ай, леле, вече с доста ги водим. Ай, тук какво много леле, тук много вече ги бомбардирам. И смазвам. Да, точно 80. Да, вече 82. Леле, много бързо ги смазвам. Този тук ми е много полезен. Леле, колко много съм събрал вече. Как този пус? Те са... Добре... Вече... Скоро ги водя със 100 и нещо, ама няма да е много скоро, за да е 100. То почти вече беше станало 100. То няма сега как да стане на 100. Леле, аз тук не гледам долу, гледам около. Това гледам. По средата. Да, вижте, почти не съм го... Леле, майко, стреляйте го, браво. Да кажем 90 точно ги вода. 91. 9. Леле, майко. Тук вече трябва да е готов. Не, да, готов. Не вече. Така, аз мога да говоря малко тихо дено. Надявам се да ме чувате. Добре. Нашата вечерата. Обядвате, аз по вечерата. Не е готов. Този пръв, втори, трети, четвърти. Пети, шести, седми, осми,
този винаги се... Леле, добре, вече ги водя с 100. Не. Да. Не. Да. Леле, сам как глад през стрел. Точно 100. Точно 100 ги водя. Добре. Като свърши тази война, ще спра клипа и после ще направя още един, за да не стане много дълъг и да не мога да го кача в YouTube. Леле, този какво прави? Той хвърля бомби върху своя. Като казваме така, този е готов. Леле, този е на половината. Добре играя. Але. Какво ще снимам, да? Все не разбира, че снимам. Ужас. Този не е готов, нали? Да. Але, айко мила. Ти направо ще смаля така. Изглежда ми, че този е малък, подобен на този, но много по-малък и няколко разлики има още. Мале. Той е пръв. Да, равни са. Алелуя. Готово. Але, майко милио. Добре, вече с... Добре, оставяй да била с 200 самолета, ама аз била с 100 и нещо. С 120. Добре, се тая няма, защо да го карам. Добре, тук този е готов. Този е пръв, втори, трети, четвърти, пети, разбира се. Така. Тук не е готов. Леле, този почти са го свалили. Ай, те могат да го свалят. Това е един изстрел. Те не могат да го свалят. Леле, те са се подредили тук трима. А този как е застанал на един изстрел само. Не го взривават, ама е на един изстрел. Той идва още един отзад, не тук, а тук. Той трябва да идва един. Ето го. Водя си ги с 100 нещо. Айде. Леле. Залагам си, че той ще си е преди този, разбира се, алелуя. Този е около на 15 изстрела. Не мога да го сваля, толкова е трудно, аз ще го сваля. Ако бях видял, той почти не е възможно да го оцеля. По-скоро мога да го оцеля на 15. Не. Ако бях от самолета, ще се стреля много лесно и да го взривам за нуля време. Ама нали
тази игра е много лесна и трудна. Не е трудно, само си натискаш тези и други неща и чакаш да ги биеш или да те проведат. Този е готов? Не. Да, бил е готов, ама аз съм сложил друг. Добре, няма как да ги води с 200 явно, но поне ще го бия. Този. Играе хиж добре. Този даже ще е по-бърз от този. Ле. Беше почти да. Добре са 129 точно. Вече ги свалям и нашите не свалят. Леле, майко. Този е готов. Така. Надявам се да са ви харесали другите клипове. Аз ги виждам и видях, че някои са дали че им харесва, не съм видял някой да е казвал не ми харесва, така. И имаше около 3, които са го харесали, от 13 дадени, видях вчера, че са 13 показаните, аз па дадени. Скоро 200 ще почти. Те колкото са си малко. Аз веднъж бих невъзможно. Само 999 на 0. Опихаме само един, този, който го бях сложил в началото и после мисля тези да слагам, за да не ги убиват и да си печеля повече на 0. Гъгъ. Леле, тези двамата само колко са. Този е на плюнка кръв. Другия, този. Ето този. Не този, а този. Вижте, той е на плюнка кръв и не го загрявам. Добре, тук са се наредили 3, които мисля, че са невъзможни за сваляне. Само един е възможен. Бихме ги. От сега казвам бихме ги. Леле. Да, от сега казвам бихме ги. Това ми е готово. Ако сте гледали мача България срещу другия, забравих как беше името, не Аржентина, Португалия ли? Мисля, че беше Португалия, не си спомням. Видяхте колко ни е добър вратаря и онзи как се подхлъзваше и после вкара. Не знам как го вкара. Той даже не е от нашата държава, но казаха даже, че е добър скиор и мисля, че това му помага за футболист. Или видяхте там, плъзгаше се и аз дори не знам как шутира. Да, казвам им гъгър. Те са това. Един го свалиха и той ще го свалят. Познах. Този ще го свалят, нали? Този ако го свали този, не. Това е даже невъзможно.
Добре, аз мога да се седа с ръстите така. Момент да оправя мишката. Да не се вижда. Сега па там ли се вижда? Но изглежда, че не я виждате вече. Един бих най-сетне и клипа свършва. Довиждане.